Добро утро, приятели! Днес отиваме отрано по задачки. Оставих децата вкъщи днеска. Нещо малки, а не... нещо леко се разкашля и решихме да си го оставиме. Защото бяха смесени групи днеска и така. Тия смесени групи в градините са много зле, често да ви кажа. Направо постоянно много като ги смесват малки, големи, винаги така се получава да се разболяват децата. Не ме кефи това много, ама няма избор, общо взето. И така, просто с две деца е малко напрегнато вкъщи. Постоянно някой е болен, хем ги пазиш един от друг, хем играят заедно. Ще ме разберат хората с две малки деца на куп. Но пък е много готино. Има си, разбира се, много хубавите моменти. И това е. За сега действаме. Уикенда беше много як. Ходихме да се парзаляме с шейни, с децата. Да се мокриме. Хубаво си изкарахме този уикенд. Следващата седмица, сега която и да се от неделя, ще е много хубаво времето, така че може да отидете някъде с семейството си на разходка. Ако ме гледате така с очила и ви е странно, тези сами за монитор. Просто забравих да си ги сваля сутринта и малко ще съм днеска с тях сигурно. Те по никакъв начин не ми пречат като съм с тях, а пък когато гледам нещо монитори, доста добре ме предпазват. Поне и така смятам да е много малко или много ми помагат, така че който работи много на компютър е добре да ползва такива очила, защото сигурно ще има някаква полза от тях. По-добре е да сложиш нещо, колкото да те обучваш постоянно. Чао на всички и до скоро!